Здравейте, приятели! Песни за душата започна, а това е знак за всички ценители на старите градски песни да отделят 30 минути от своето време, за да го посветят на предаването Песни за душата. И днес нашата среща ще бъде вълнуваща, защото ще се насладим на нежни текстове и нежни мелодии от света на градските песни. Песни за душата го определям като предаване за романтици, защото всичко, което тук ще чуем и ще видим, ще докосне по един красив начин душата и сърцето. Определям го като красив, защото има ли по-красиво обяснение в любов от това да е пресъздадено в песен? А знаете, че песните от жанра на старите градски, темата винаги е любовта. Ето кои състави днес ще пеят за любов. Вокална група Слава и към Народно читалище Дружба 1870, град Харманли. С песни в изпълнение на този състав ще започнем днес. Избраните заглавия са Песен за цигулария и Горбетчия. След тях очаквайте песните на трио Звън от Севлиево. Ще си припомним старите приказки и ще пробудим заспали чувства. Прохладата на утринна зора ще бъдем заедно с дуетна Слада. Веднага след това ще попеем и за старата любов, заедно с групата за стари градски песни Златна есен от Силистра. Накрая ще доловим полъха и на топли ветрове. Песен на групата за стари градски песни Средногорски Славей при Народно читалище Напредък, град Пирдоп. Видяхте предстоящото днес, дами и господа. Нашата музикална среща сега започва с песните на вокална група Славей. Съставът е от град Харманли, а негов настоящ художествен ръководител е господин Руси Стайков. Нека сега да видим и да чуем как този състав се представи на сцената на 12-то издание на Черноморският събор Еврофолк. Цели нощи.
честитя ви златния трофей. Как се чувства човек с такова признание? Ами, щастливи сме и това е един вид награда за дългогодишния труд, ентусиазъм, репетиции. Доволни сме от това момичетата, дето се справиха с задачите и наградата е просто плод на труда. От колко време съществува този състав? Състава миналата година чествахме 15 години от създаването на групата, но с прекъсване от 3 години имали са преди това друг ръководител. От 3 години работя аз с групата и възстановяваме така певческите възможности на групата и правим песни, които са по-така усъвременени, разработени, аранжирани за тригласно пеене, което те го правят с удоволствие. Какви сте по професия? С какво се занимавате? Повечето учители, фармацевти, счетоводители. Това е нашия състав. И ви обединява? Обединява ни музиката, естествено, песните за душата. Какви впечатления събрахте? От тук имахте възможност да погледате? Ами, за мен е удоволствие. Насладих се, примерно, на присъствие от други държави, които показаха техния си фолклор. Но и българските състави, които се явиха, също показаха добри резултати така, от работата с фолклора. И това е радващо, защото трябва да се запазват традициите, миналото да се възражда. И е радостно, че има много детски състави, които трябва да приемстват нашите традиции. Наистина беше удоволствие за нас да се насладим на традициите, на културните традиции на много народи. И всичко това удоволствие, което изпитахме, дължим на вас, организаторите. За това благодарим и поклон. Още малко за състава. Какви жени обединява той? Oh!
след тези хубави песни, убедена съм, че имате настроение да приемете още музикални дарове от нас към вас, приятели. Всъщност, това е целта на предаването – да ви радваме и да ви вълнуваме с хубави, любими песни. Сега избрахме за всички вас две песни от музикалната програма на едно любимо на нашия екип трио – трио Звън от град Севлиево. Ще чуем старите приказки и заспали чувства. Плахи и влюбени, бяхме изгубени тъмна гора. Трепетно чакахме малката фея добра. Дългите пътища, тайните пътища, вълшебница тя. Дните, в които бяхме все още деца, дните безгрижни, дните на детския смях, пълни с безбройни, пълни с добри чудеса. Искам отново пак да се върна при рехме двама и дирехме вред по света. Стръкчето щастие с четири малки листа. Дългите пътища, тайните пътища в любовта. Всички преминахме с тебе ръка за ръка. Дните, в които бяхме все отново пак да се върна при тях. Дните, в които бяхме все още деца, дните безгрижни, дните на детския смях, пълни с безбройни, пълни с добри чудеса. Искам отново да се върна при тях. На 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 на.
В следващите минути, дами и господа, ще ви зарадваме с една песен, озаглавена „Прохладата на утринна зора“. Ще я чуем в изпълнение на дует на Слада. А след нея ще ви предложа „Любовта си отиде“ в изпълнение на групата за стари градски песни „Златна есен“. И двете формации работят към читалище „Доростол“ в град Силистра с художествен ръководител господин Тодор Скорчелиев. Старая любовь на меня
фолклорът. Нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! С радост сега ви препоръчвам да чуете и да видите и финалната ни песен. Оставям ви да я чуете, но се надявам отново да бъдете пред малкият екран точно след 7 дни. А до тогава? До тогава черпете от вдъхновението на днешната ни музикална среща. Пейте и мечтайте. От мен Миглена Хаджипенчева и от техническият и от творческият колектив на Песни за душата. Довиждане до след 7 дни. Горещия си зов изпращам аз.